Архитект Дора Иванова от Монтана завършва архитектура в Технически университет Берлин и избира да направи своята дипломна работа за паметника на връх Бузлуджа. Признава, че за решението си е провокирана от свой германски колега, който я пита: знае ли за паметника НЛО, който има в България? Припомняме ви, че през 2009 година фотографът Николай Михов представя в европейските столици своя проект Forget Your Past, с което прави популярни паметниците от социализма в България. Пред камерата на архитектите в Стара Загора Дора Иванова направи презентация на своите идеи за най-големия идеологически монумент на България. Пред колегите си сподели: от една година реших, че се занимавам с темата. Бях много впечатлена от монумента. Недоумявах как може той да бъде изоставен в това състояние, в което се намира днес. И реших, че е недопустимо да бъде оставен, да се руши само защото попада в под сянката на социализма. От половин година насам се занимавам изключително интензивно с темата и разработих както идеен проект, така и една база, структурирана база на всички аспекти и елементи, които смятам за нужни и важни за един човек, за да разбере Бузлуджа като цяло. Защото смятам, че ключа към развитието на един проект е първо да се разбере и да се доближи човек до него, за да може да предложи каквото и да било като идеен проект. В презентацията си архитект Ангелова търси отговор на въпросите защо един превъзходен от архитектурна гледна точка паметник и сложен като строителство обект е обект на вандализъм, кражби и безхаберие. И защо не е част от музейния архитектурен комплекс Шипка Бузлуджа. За младата архитектка паметниците от социализма за българите са някакви сенки в ежедневието. Пред старозагорци архитект Ангелова представи 5 идеи за решение, от които тя определи 4 като авангардни и не съответстващи на народопсихологията ни и предназначението на паметника. Първата е музей на социализма, представяш за и против този обществено-политически строй. Втората – концертна зала за 3000 души. Акустиката е впечатляваща, оцени архитект Ангелова. Третата възможност предвид архитектурата е дискотека с ресторант, а четвъртата – луксозен хотел. Най-адекватното решение според младия архитект е Бузлуджа, паметта на времето. И се състои от два времеви лъча. Единият започва единият в вертикалната част, в сферичното тяло, и започва от днес и завършва в античността, а другия започва от античността и завършва до днес. Този тур през историята на България от днес до създаването на страната и обратно до днес разказва цялата ни преломна и дълга история в един монумент, в един паметник. Целта не е изчерпателност, целта е изживяване на историята. Проектант на паметника в далечните години е архитект Георги Стоилов, който сега е президент на Международната архитектурна академия. Строителството е поверено на генерал Делчо Делчев, командир на подразделение на гражданско строителство в Стара Загора. Паметникът е открит на 23 август 1981 година с двудневни тържества. Строителството възлиза на сегашни пари 7 милиона евро. Множество известни художници и скулптори участват в украсата на паметника. На свое заседание на 30 септември 2011 Министерски съвет на Република България взе решение за прехвърляне безвъзмездно на Българската социалистическа партия правото на собственост върху сградата на дом паметник връх Бузлуджа. Още през септември областният управител тогава на Стара Загора изпрати до председателя на БСП Сергей Станишев проекто договор за прехвърляне на собственост върху имота, който и до ден днешен не е подписан. Председателят на Общински съвет на БСП Стара Загора Валентина Бонева сподели за телевизия Стара Загора, че на 8 януари архитект Дора Ангелова ще се срещне с заместник-председателя на БСП Драгомир Стойнев.